избирателната секция на зала Христо Ботев. Сега, към Стойчо Керев, където при него има едни млади хора, които буквално преди минути напуснаха демонстративно зала 6, залата, където се провеждат пресконференциите. Защо го направиха и кои са те? Стойчо, ти си. Добър вечер, уважаеми зрители. Един скандал се разгорява и пред зала 3 на НДК. Виновниците за този скандал са представители на партия Нова България. Те са при мен в студиото. Ивайло Симеонов, председател на партията, Майкъл Струмейтис, маркетингов експерт и техен консултант, и Иван Георгиев. Господа, здравейте и добре дошли. Господин Симеонов, защо предизвикахте цялата тази бъркотия насред нощта на изборите? Цялата тази бъркотия не сме организирали. Ние организираха партиите, които са вътре на тази скамейка, които 25 години говорят едни същи глупости и просто в един момент осъзнахме, че ние за пореден път стоиме и слушаме бруталните им глупости и нищо не правим. Затова станахме и тръгнахме. Това не е ли обаче ефтина пиар акция? Знаете ли, аз искам да поздравя всички тези над 1%, които подкрепиха Нова България и казаха не на страха. Защото не на страха не означава само, че се плашим 25 години. Означава, че ние по никакъв начин не даваме възможност на тези, които искат да повярват, че е възможна промяна, тя да се случи. Какво имам предвид? Последните няколко минути, без да искаме, ние получихме повече медийно време, отколкото сме получили за цялата кампания. Това не е абсурдно. Точно за това ви питам. Майкъл, дали това наистина не е една добре организирана от вас пиар акция? За да получите това време. Причината е, че вече ни е писнало да слушаме същите партии по един и същи начин. Не начу никой в медията. Имахме бул, медиите не допускаха. Никой не чува нашите нови идеи, които ще променят тази държава. И постоянно тези няма да променят, тези партии няма да променят България. Каква е дефиницията за лудост на Айнщайн? Да правиш едно и също нещо постоянно и да очакваш различен резултат. И това е, което се случва в момента. Едно и също нещо. И медиите са много виновни. Те винаги показват само най-големите политически партии, в новите партии, там е силата на България и там това ще промени България. Тази държава, за да отиде напред, медията е част от проблема, медиите са част от проблема, а те трябва да са част от решението. Трябва да си купиш реално време в медиите, за да се случи. Те раняват хората на държавата на България. Това трябва да спре веднага. Реално трябва да се случи това нещо. Тази държава няма да продължи напред. Българите са умни, те разбират какво става. Имаме нужда от промяна веднага. Всички партии трябва да участват. Там ще дойде промяна. Майкъл, научих преди малко, че вие сте живяли и работите и в Естония, нали така? Така ли? Майка ми е Вие много добре знаете, че навсякъде, дори в Естония, се постъпва по същия начин. В случай аз не искам да защитавам медиите, въпреки всичко, чуйте въпроса, въпреки всичко, с какво се обяснявате обаче и вие, двамата, тримата и всички вие млади хора тук в студиото, тази ниска избирателна активност? Едва ли медиите са виновни за нея, Майкъл? Точно медиите са тези... Ивайло? Точно медиите са тези, които допринесаха това българският народ да гледа по телевизията и да не вярва, че е възможна промяна. Изкарвате постоянно 5, 6 или 7 партии и казвате на българския народ. Това са партиите, които ще влезат в парламента. И знаете ли, 55% от българите, които не излязаха да гласуват, стоят пред телевизора и казват, ако гласуваме за малките партии, това означава, че нашия глас ще отиде за тези омразни големи партии, които последните 25 години показаха само едно. Крадат безобразно от българския народ и създават предпоставки за този хаос, в който живеем. А това е дирижиран хаос и всички го виждаме. Ивайло, дават ми сигнал, че пресконференцията ще започне след малко. Моля ви, само една дума. Майкъл. Каква е думата, която
определя вашето поведение? Какво искате? Какво желаете? Промяната ще дойде от новите партии, не от старите партии. Те реално са дефинирали хората последните 25 години. Новите партии ще донесат промяната, не старите партии. Благодаря ви, че намерихте време да дойдете в